Меланома не е заболяване, от което непременно някой ще умре, но не е и безобидно заболяване и не трябва да бъде подценявано. Здравейте, аз съм доктор Веселин Киров. Работя в областта на онкодерматологията от почти 30 години. През последните години се забелязва увеличаване на броя на пациентите с малигнен меланом, като броя расте не само в България, расте и в Европа. Факторите, които водят до това значително увеличение, не са напълно изяснени, но в цяла Европа се работи много активно в областта на ранната диагностика и лекарственото лечение на пациенти с това заболяване. Това заболяване има и социално значима страна, защото по някой път се налага значително и продължително лечение на такъв пациент с това заболяване, което неминуемо се отразява на неговото семейство. И имаме възможност да усвояваме знания от конгресите на Европейската асоциация по дерматоонкология, от водещите професори и от наши колеги лекари. Впечатлени сме от тяхната работа. Това са изключително добри професионалисти и благодарение на Европейската асоциация по дерматоонкология всички научни знания, които имат европейските лекари, ги имаме и ние. Разполагаме също така и с абсолютно всички медикаменти, които са на разположение в Европейския съюз за лечение на това заболяване. В нашата дейност ние сме изключително подпомогнати от техниката, с която разполагаме в момента, тъй като тя ни дава възможност за ранна диагностика на заболяването меланом, дава ни възможност да виждаме в детайли проблемни пигментни образования, дава ни възможност съмнителни такива да ги проследяваме и евентуално в определен момент да бъдат премахнати и да се направи съответното изследване на тъканта под микроскоп от наши колеги и да бъде поставена точна диагноза. Ние не можем да накараме хората да идват при нас, да се лекуват или да си наблюдават бемките, тъй като това е право на всеки дали да реши да посети онкологичен център или не. За съжаление в България няма такива специализирани структури, където да се извършва цялостна дейност и да могат да бъдат широко известни на обществеността. Но за нашия регион, за Северна България, нашия кабинет по дерматология в онкологичния център на УМБАЛ Георги Странски е добре известен. С доктор Анатолиева работиме заедно вече почти 4 години и можем да се похваляме с това, че пациентите, които са лекувани при нас, имат една изключително добра преживяемост от малигнен меланом. Бих искал да дам един съвет на пациентите и на всички, които искат да отидат да се прегледат или имат съмнение, че върху кожата си се забелязали нещо, което може би е малигнен меланом. Нека да потърсят специалист, дерматолог или онкодерматолог. Такива в България, за съжаление, са много малко. Тъй като самото лечение на това заболяване, още от първите стъпки, трябва да бъде изпълнено по строги правила. Тези правила се наричат guideline и ние ги спазваме стриктно, за да можем, изпълнявайки задължителните процедури, да постигнем краен успех. Това не съм сигурен, че във всеки град на България може да се случи, но във всеки случай хората, които могат да го направят, са добре известни. И моят съвет е ако има съмнение за меланом или ако ви каже лекар, че може би това е меланом, да потърсите специализирана помощ, за да може да се изпълнят всички процедури,
които изисква това заболяване и които ние сме научили от нашите европейски колеги.